Здравейте! Днес ще ви разкажа за топ 10 факта за Луната. Факт номер 1. Луната е единственият естествен спътник на Земята. Факт номер 2. Тя е петият по големина спътник в Слънчевата система. Факт номер 3. Луната няма собствена светлина, а отразява Слънчевата. Факт номер 4. На Луната няма атмосфера, което означава, че няма вятър. Факт номер 5. Луната влияе на приливите и отливите на Земята. Факт номер 6. Луната се отдалечава от Земята с около 4 см годишно. Факт номер 7. На Луната има следи от вода, открити в полярните й региони. Факт номер 8. Луната е била посещавана от хора само 6 пъти. Факт номер 9. Луната има тъмна страна, която никога не се вижда от Земята. Факт номер 10. Луната е вдъхновение за много митове и легенди.